Оставаме, че момчета, аз съм Настя Бег 2 и остава днеска играем в Hypixel. Играта се казва Hypixel Says. Сме на Радо. Да. И днеска играем манинко. Тази игричка, IP и да. Аз съм втори. Окей, това го знам. Е така, така, така и така. Оя. Викам да... Не! Оу! Лава. И всяко. Drink the instant. Така. Това е просто една игричка, като Саймън каза и така. Нормална игра. Тук трябва да те заобича. Мен не. Кабълстон. Ето го кабълстона. Добре. Look at the sky. Fly. Don't kill and by zombie. Хоч този път бягах. Аз видях как да падна като цяло. Те моите зомбита първо. Дай дъма на човек. Аз съм много зле, брат. Тук трябва да чупим листата. Трето място. Аз съм на трето място. Еми, още една игричка ще има. Пускай. Така, пусна ли, защото мен не ме вкара? Да, пуснах. Че? Ме вкара ли? Не. Май ми вкара, чакай. Зарежда. Добре, вкара ма. Като цяло хора, видяхте от предното видео, че като малък конверт, това не е чак да се каже някакво хубаво интро, но това дори не е интро, но просто се опитах да не е толкова скучно като цяло, защото е малко тъпичко. Е, така започваш. Кой? Уотсворда ли бе? Да. Уотсворда, защото аз човек се чудя. Не видях. Да, Armor Stand, Iron Helmet. Не мога да сложа, готово. Добре, де. Готово. Сега пак сме на трето място. Второ място. Не, трето място. Yes. Ко стана, бе? Курда зомби... Готово. Ес, оцелях! Какво да направим така играта? Първо място. Винаги да тази игра. Ти фейл на... Jump over the platform! Yes! Първи. Първи съм!
крафта Arrow. Как се крафтваш Arrow? С Flint и Arrow. Не. Чуйте. Давай, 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 давай. Yes. Стигна мостом. И защо? Remove the poison. Ма защо ме махна? Защото трябваше да ми стоиш на това. Как се казва? Е,